YouTube аз съм дата, сменя интернет. Това е новата ни поредица, вече втори епизод. Да почваме. На мен ми свърши в миналия епизод кирката и нямам храна, ако имаш да ми дадеш. Нямаме също. И ми трябва малко дърво. Дърво мога да ти дам, ето ти шия села. Ядене ти трябваше, нали? Ще отиваме. Увеличих повече звука на това да може да се чуваме по-добре. Какво да увеличим? Не, аз го увеличих. Звука да можем да се чуваме по-добре. Първи епизод не се чувах много добре. Да, и някои хора заради това не са се абонирали. Аз отидах за малко храна. Аз ще правя мината. Какво? Ще правя мината. Добре. Ще стане много як човек. Нека. Направи една кофа. Кофа? Ей сега. Ще я да взема оня айран, дето вчера го видяхме. Вчера качихме клипа и вече има кой да ни го гледа. Дано и ние да направим някаква успешна поредица. Аз намерих айран. А къде си между другото? В мината, ако напълни ми кофата с вода и ми я хвърли. Аз не съм в мината и да взема айрана. Аз па намерих 8 айран. Аз хубаво ще го да взема, но забравих къде беше. Ще търсиш. Ще го търся. Храна намери някаква. Някаква храна набави ли? Да. Бая просто. Ай, телеп. Къде си, в холма ли си? Не, това ти казвам, много телепортнеш.
Напиши спаун. Боби! Извади ма, тук ще умра. Къде си? Измъкнах се. Къде си ти? Някъде. Там. Къде? Виждам ти името. Чакай да изпеча. Сложи по-бързо, защото аз съм на две такива. Имаш ли дърво? А, не, аз имам. Така. Минче няма дърво. Дай ми айрона да изпеча, да направя още една печка. Къде са такива? Да. Много открито. Айде, идва, има 3 готови. Запуши го му. Ето ти кофта. О, запуших изхода. Какво? Запуших изхода. Какъв изход си запишва? Кажеш така. Ние с зомбита ли играем, бе? Не, май сме без. Запушвам го да ми слушат. Чайте да се моля аз малко това. Да не слушам как вали дъжд и да стъпи грамота. Играем с един клип. Ти къде си? Къде си? Надолу, освен по въжените стълби. Големи въжи. Има гол. На мен каменната кирка пак ми се изхаби. Аз ще я да направя. Значи моята, тя е на един удар, ми кара. Себе ми търпената, почти не е изхабена. Почти не е барана. Качи са 2 стъпала 3 нагоре. И твоята кирка ти се чупи. Камената. И сега копвам само с дървена. Може да трябват още стълби. Ами аз стирах за дърво. Нека събере повече дърво. Ще събера, обаче това дъжд нищо не се вижда. Има екран 9. Аз си намалих звука, колко мога. Забелязате, че и вчера на първия епизод валеше дъжд, сега на втория пак. Ще ни върви по вода. Лошо ли е да ни върви по вода? Изобщо.